бе, братле! Той е малко по-висок. Ей тук, братле. Ей тук. Ей ти го виждаш. Не е толкова висок коша, бе, братле. Не бе, братле. Абе, по-нисък е. Абе, ще ти прикам за такъв тъп кош квадратен. Абе, голям ли? Абе, са тък не знаеш какви са. Да, бе, Кош са тъп да, по бе, центъра. да, бе. Какво зарибаеш? Какво става, бе? Добре, човек, ще ми края. Абе, не ще казвам ти, че фърлих кутията. Хвърлил кучета и оцелил кошчето без да очаква. И като го оцели, какво стана? Зарадва се. Абе, братле, ти ли беше историята? Дай бирка, брат. Чай. Чай. Бе, трябва да измия колата, ще му това майката. Виж какво става, че. И сега много здраво става. Знаеш какво Много да чудо. направим? Ко? Я дай. И той свърши трака, братле. И сега чуй тук, че... Не мога повече, не. Братле. Братле, какво кажеш? Абе, Когато братле. получи, аз вече се усушвам. Мамо, супер ген. Чули, бе, братле. Викам, че сега тук трака, каква е кулминация, нали затихва? Извънш трака свърши, братле. Дай ми кажа, даже ми каза, даже ми каза, той трака свърши, пък аз... Дай да си. Кажи, бе, Ицо! Ицо! Ела, братле, да ми кажеш. За кошчето? За кошчето. Какво за него? Човека ма снима. Руми, ти разбра ли нещо? Ти разбра ли нещо? От ти, което каза за кошчето. Да. Братле. Бе, не мога да те направя. Бе, този джойнт направо ужас. Ай, кажете нещо, бас. Че джойнта много взема масива нещо. Я го спря.